Здравейте отново, хора! Това, надявам се, последния клип от строенето на този честно, в който ще правим покрива. Сега трябва да измислим покривчето и мисля, че ще е най-обикновен покрив. Мисля, че ще е хубаво да е един такъв пирамиден. Или не, няма да е пирамиден покрива. В смисъл, тя не е квадратна постройката. С това тук няма да е така. Но ще е така, защото е кеф. Защото е пълен кеф, като го гледам. Цък, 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 цък. Цък и цък. Така. И тук ще го намислим как ще стане. Отпред. Тук ще има една колона. И така, на тук ще е ето така. И ето така. Тук ще е така и отгоре така. Даже ето така ще е. Стана като лице. Вижте какво е яко. Прилича на някой дебелък. Така. Сега трябва ми блокче, от което само да започна, защото после няма да се отварят честовете. Ще е така високо. Обаче малко така ще бъгва, но ще целвам както трябва. Измислих, докато гледах стрима на Пресли, 100% знаете какво е Пресли, той пита за палитра за една постройка, аз си мислих много яка палитра. В смисъл прекалено яка палитра. От стове. Чакайте само да видя какво направих тук. Значи, такова. Окей. Значи директно тук има стълбичка. Горе има две такива. Зависи тук вече не знам колко ще е висок. Не, тук беше ето така. Ето така. Тук ето така. И горе. Аре бе, блад. Така. Много се надявам да го свърша това. Често, защото не искам да стане на 4 части, защото рендерването е ужасно. Те са по-малки пипчетата. Добре. Стана нещо. Не знам какво. Сега. Да го направим това. Това стана. Чувствам, че всичките клипове, които съм снимал, че си мисля, че са кратки, но всъщност са по над 10 минути и това малко ме плаши. Тая мисъл страшно. Гадна мисъл. Така. И така. И тук остава така. Чакайте, че паднах. Ако ми се чува клавиатурата, шумна е, да. Хубава, много яка клавиатура имам. Поне според мен е яка. Може да не правя ревю. Няма да казвам какво е. Ще е тайна. Така. Опс. Мембранна ми е клавиатурата, не е хубава. В смисъл, не е Razerback видео, но е супер як. В смисъл, за мембранна клавиатура много ме кефи. Добре, и тук ще правя така, една колонка.
Това са много як блок, в смисъл блоковете и тези работи. Това е в смисъл стълбите, всичко е мега яко. А тук какво ще бъде? Тук мога да го направя просто ей тъй. Ей тай. Ей тъй. И отгоре да сложа ей такива красавни блочета. И съм бизнес. Защото това стана мега якото. Не, това е супер якото. Това даже мога да го направя в синглплеера. В смисъл мога да го скопирам от тук. В смисъл това е много яко посредка. Много ме кефи. Надявам се и вас да ви кефи. Така, вътре ще сложим лайтинг. Ще скрием лайтинг, или както искате го наричате. Добре. И по-бързо трябва да спирам клипчето, че... Така, да видим колко ще скрие този лайтинг, който стига за цялата постройка. Ето. Така. Даже нека да е така. Така. И мисля, че табелките по честовете ще ги слагаме в следващия епизод на Креатива. Надявам се. Не знам, но сега ще спирам клипа. Обаче тук това няма да го оставя така, много е някакси празно. О, ето ръб е много як. Много як ръб. Ще го оставя. Много як. Ей, ръб много си як. Бахтяки е ръб. Това стана брутално, в смисъл брутално. Не, хора, това стана брутално, в смисъл. Представете си, тук като гледате, примерно храна, тук въглища, тук редстон, тук това, онова. В смисъл, не, това стана брутално. В смисъл, цъкаш този бутон и се отварят и двете врати и просто аз съм мога да излизам през такива врати, но няма значение. О, това стана бруталното, смисъл, човек. Ако направя така... Не, ето така. И ето това е нашия честрум. Клиповете ги снимам един след друг и мисля, че го направих за около... Не знам. Нямам си една идея колко време. Ще засечем горе-долу по клипчетата. В смисъл, аз не съм пипал нищо за клипчета, така че... Добре, хора, това ще е от третия и последен епизод от строенето на този як билд. Надявам се да ви е харесал, защото ви е харесал. Събвайте, защото вижте какви яки билчета, мога да го скопирате. Си го направите някъде си пукате пред приятелите, защото е супер як, защото е супер мега як. И да, това ще е този клип. Хора, лайквайте този клип и събвайте заради него, защото е бахти якия билд. Майна, да гледате още такива яки билдове. Събвайте. И това ще от мен. Хора, приятен ден ви желая, нощ, вечер, зависи кога гледате клипа и чао!